нотариалното завещание същата сила ли има като саморъчното? Еднакви ли са? Абсолютно еднакви. Абсолютно еднакви. С ново, т.е. завещателно разпореждане, което е по-късно като дата, без изрично да е посочил по-старото завещание, но завещателните разпореждания са несъвместими с това, което е описано, или в тази част, с това, което е описано в по-старите. Самото завещание не произвежда действие от момента на обявяването или вписването му. Това е важно, това е въпрос, който много често възниква в гражданите. От кога всъщност ми произвежда действие завещанието? Аз имам ли завещание, след като не съм го вписал, не съм го обявил? По принцип, завещанието си произвежда действие от момента на откриване на наследството, но вписването и обявяването му има оповестително действие. Единственото изискване е този подпис да е най-отдолу. Всичко, което е написано след подписа, просто не произвежда действие и не може да се счита за част от това завещание. Здравейте, приятели на Адвокаст! В продължение на вчерашния епизод, както обещахме, отново съм с моя колега адвокат Тодорова и ще си говорим за наследство по завещание. Без да се бавим и в продължение на предния блок ще довършим това, което не успяхме да кажем. Кои лица изобщо имат право да наследяват и какъв кръг пък допълнително очертан от законодателя и наречените недостойни. Кой може да наследява, първо да кажем, защото преди да преминем към наследството по завещание, дори и за тези, които наследяват по закон, има кръг от лица, които законодателят е очертал като такива, които не могат. Съвсем в началото на закона за наследството, законодателят е предвидил конкретно лицата, които не могат да наследяват нито по закон, нито по завещание. Едно от тези лица всъщност е лицето, което не е заченато към момента на откриване на наследството. Другата група от лица са родените неспособни да живеят. Като до доказване на противното се счита, че роденият жив е способен да живее и по аргумент от противното, всъщност, когато към момента на откриване на наследството лицето е заченато, то има право да наследява. Добре, да видим сега допълнително кръг от лица, който е въведен, които не могат да наследяват, защото те са тъй наречените недостойни. Кой ги е направил недостойни? Отново този кръг от лица е уреден отново в началото на закона за наследството, като законодателят е предвидил, че недостойни са лицата, извършили определени престъпления срещу наследодателя или срещу неговите деца или пък съпруг, като например лицата, които са се опитали да убият наследодателя, както и съучастниците в такива престъпления, включително и лицата, които са набедили наследодателя в престъпление, което се наказва с лишаване от свобода. Като също следва да отбележим, че когато това лице е било амнистирано, то вече не се смята недостойно по силата на закона. Или при обстоятелства, които изключват наказуемостта, но едва ли толкова подробно ще може да обсъдим всички подробности. Въпросът е, че действително това са лица, които законодателят е посочил като недостойни, ако са изпълнени тези условия. Те могат да наследяват, ако законодателят изрично ги е признал за достойни, въпреки че знае за тези обстоятелства. Това трябва да стане с нарочен акт или в една много рядка хипотеза, ако те са били, всъщност в тяхна полза има направено завещание и той е знаел причината за това, че те са недостойни, не ги е признал изрично за достойни, тогава те могат само в границите на завещанието. Може би следва да посочим също, че и недостойни са и лицата, които по някакъв начин са се опитали да повлияят на волята на наследодателя. Точно, това е така, третата хипотеза. Много важно. Например, когато са опитали да го склонят чрез измама или чрез насилие да се разпореди по някакъв начин с имуществото си, в този случай тези лица също ще бъдат недостойни. Както и тези, които са се опитали да скрият, да унищожат завещание, които съзнателно си служили с неистинско, логично е, отново закона е логичен, такива лица очевидно са се опитали да злоупотребят с действителната воля на
наследодателя и те затова са недостойни да наследяват. Добре, преминаваме всъщност към същинската част на днешния епизод и тя е наследство по завещание. Завещанието, според българския съд и според закона, е едностранен акт на завещателя за имуществено разпореждане с цялото свое имущество или пък с някаква част от него. Тук е съществената разлика. Още самото начало да я направим. Разделителната линия, когато се прави разпореждане с цялата част, всъщност цялото имущество или с дробна негова част, завещанието е универсално. То превръща тези бенефициери, т.е. адресата в наследници, за разлика от завещането на определена вещ, което се нарича завет, и заветниците не са наследници, а те са кредитори на наследниците. Т.е. те са кредитори на наследство, имат право да поискате да получат вещта, която им е завещана, и докато в единия случай всъщност е разпореждане с наследствена маса, която, както миналия път казахме, е права и задължения, дори и дробна част от нея, когато се прави завет, там има конкретна вещ, там няма задължения свързани с нея. Разбира се, към момента на извършене на завещателното разпореждане, тази вещ трябва да е в патримониума на наследодателя, на завещателя, иначе то е недействително, както и ако при живе наследодателя се е разпоредил с вещта, т.е. ако е продал, просто няма как да произведе този завет някакво действие. Добре, това са обща встъпителна част. Да видим сега кой може да извършва завещателни разпореждания. Има задължителни условия, които са много важни. Това е така наречената специфична завещателна дееспособност. Лицата, които имат право да завещават своето имущество, изрично са посочени в закона. Лицето трябва да е навършило 18 години и да разбира свойството и значението на постъпките си и да не е поставено под запрещение поради неговото слабоумие. Като е важно да отбележим, че законодателя не е предвидил такова ограничение по отношение на ограничено запретените лица. Тоест, едно ограничено запретено лице може да завещава имуществото си в хипотезите, в които то в момента на завещателното разпореждане е разбирало свойството и значението на постъпките си. Разбира се, това е въпрос на казуистика. Съда, който, да кажем, е сезиран с подобен спор, ще трябва да разглежда конкретния случай. Не може въпрос на конкретика. Да, така. Въпрос на конкретика. Действително, законодателят е направил едно разграничение, така, макар и не е експлицитно да се вижда, но то се вижда в текста на закона, на член 13. Разделя тези, които са поставени под пълно запрещение, и другото условие е задължително, кумулативно, да е способно да действа разумно, тъй като лицето може да не е поставено под запрещение, но то към дадения момент може да не действа, да не е способно да действа разумно, и това е именно този момент, което трябва да се изследва, дали е осъзнало свойство значението на постъпките си, защото има такива случаи. И това няма никакво значение дали е краткотрайно или е трайно, дълготрайно и постоянно състояние да не осъзнава свойство значението на постъпките си. Това е фактически въпрос, който трябва да е изследван, и то към момента на извършване на завещателното разпореждане. Продължение и в допълнение за пълнота, тези, които са под ограничено запретените, всъщност имат светли периоди, в които напълно осъзнават свойството значението на постъпките си, и за това априори те могат да извършват такива завещателни разпореждания. Разбира се, отново подчертавам, трябва към този момент да са били способни да действат разумно. Добре. Изяснихме кой има право да го прави. Сега да видим двата основни вида завещание. Ние казахме, че завещанието се дели на универсално и на завет, който представлява разпореждане с определена вещ. Сега завещанията основно се делят на два вида. Нотариално и саморъчно. Кое е по-разпространения вид? Според мен няма спор, саморъчното завещание е много по-разпространено. То разбира се има изисквания за действителност, нотариално също има изисквания за действителност.
Нека да започнем всъщност от кой вариант, който иде от двата. Добре, от саморъчното завещание да започнем. Като по-разпространен. По-разпространен вид. Като за начало следва да отбележим, че саморъчното завещание така си е едно валидно завещание, може да се завещава с изцяло ръкописен текст, написан на хартия. Това така често ми се случва да ме попитат, когато някой се снабди с такова завещание или се окаже, намери го, окаже се, че има такова завещание и започват въпроси, ама сега това истинско ли е това завещание? Нали, на хората им се струва странно, че просто един ръкописен текст на хартия всъщност може да произведе такива големи последици за тях, като да кажем да получат едно имущество. Но особено всъщност, недвижимо. Особено нали? Пък недвижимо, точно казваме, така. Не трябва ли пред нотариус или нещо в нотариална форма? Не. Трябва. Саморъчното завещание си е предвидено в закона, като, разбира се, законодателят е предвидил императивно точно определени изисквания, които трябва да бъдат спазени, за да е то валидно, досежно неговата форма, като те са точно 3 всъщност изискванията към саморъчното завещание. Дата, съдържание и подпис. Това е. Ще трябва да обсъдим всеки един от тях. Да. Трябва дата, съдържание, подпис, като всъщност ако някой от тези реквизити липсва, завещанието няма да произведе действие. То е нищожно. Да направим едно уточнение. Правилно отбеляза саморъчно изписан текст. И в тази връзка изрично да го кажем. Написано машинно на компютър и подписано от завещателя, саморъчно завещание, всъщност то е недействително, нищожно е, защото текстът не е саморъчно изписан. Това, че стои подпис отдолу негов и то е дори да е автентично и да изхожда от завещателя, дори да има останалите части, формално да има дата, това, че текстът не е саморъчно изписан от неговата ръка, го прави недействително. Много важен момент. Добре, да видим сега датата, съдържанието и подписа, какви са, макар и накратко, пак казвам, огромна е темата, много трудно ще я обхванем в тези кратки 25 или 30 минути, за да спазим формата, за да е гледаемо предаването. Дата трябва да има задължително и тази дата трябва да всъщност да може да се извлича от самото завещание. Например, обаче, ако от съдържанието на самото завещание може да се извлече и да се стигне до извод, че тази дата не е действителна. Например, ако упоменатия в завещанието документ за самоличност следва, т.е. е издаден след дата, на която пише, че завещанието е един вид, той няма как да е съществувал тогава, когато е вписана. Ако датата вписана отгоре предхожда датата на този документ, очевидно, че датата не е такава и като не може да се установи каква е датата, това води до единствения възможен, че това завещание е недействително. По отношение на съдържанието, трябва да има минимум съдържание, т.е. трябва да има яснота. Възможно да се индивидуализират лицата, които са обект, всъщност бенефициерите на тези завещателни разпореждания, към кого се насочва това имущество, както и какво имущество се насочва. Дали това ще е цялото имущество, дробна част от него или конкретни завети. Разбира се, най-отдолу трябва да има подпис и понеже липсва изискване конкретно в закона за формата, казва да е подписано, това не само може да е изписан неговия подпис, а може да са инициали негови, 2 имена собственоръчно изписани, всеки един от вариантите е възможен и прави завещанието валидно. Единственото изискване е този подпис да е най-отдолу. Всичко, което е написано след подписа, просто не произвежда действие и не може да се счита за част от това завещание. Това е изключително важно и трябва да го знаят. Сега да видим. Хайде да довършим за саморъчното завещание, защото може би то е най-разпространено. При него има специфики, тъй като то обикновено се открива много по-късно или пък определени лица само знаят за него. Какво следва за него да се направи, тъй като по дефиниция наследените недвижими имоти, член 5 от правилника по вписвания, по закон, когато са наследите, не подлежат на вписване.
Другояче стои положението обаче с саморъчните завещания, които подлежат на вписване, защото те са актове, които подлежат на вписване. Там член 4 буква К, мисля, че от правилника по вписванията. Друго е решението спрямо нотариалните завещания, нотариалната форма. Ще стигнем и до тях. Те са особен вид, ще ги обсъдим. Но саморъчните завещания имат специфична процедура, при която първо трябва да се обявят. Първо трябва да се обявят от нотариуса, който е местно компетентен, там където е открито наследството. А наследството се открива там, където е последното местопребиваване на наследодателя. Там, където е починало лицето. Нотариуса, местно компетентният нотариус, този, който открива наследството, всъщност той обявява завещанието. Това е с един особен регистър завещателен. Даже интересен момент, но не всички нотариуси поддържат такъв завещателен регистър, където то се обявява, описва. И след събиране на необходимите документи, които чисто практически, може би е полезно, трябва да имат данъчна оценка, обикновено скица, когато става дума за недвижими имоти, могат да бъдат вписани в агенцията по вписвания, като лицата, които могат да поискат това вписване, има дори произнасяне на Върховния съд, са и тези бенефициери, които са адресат на тези завещателни разпореждания, и нотариуса, който е обявил завещанието, но само когато е поискано от тези лица. Бенефициери не може от трето лице да бъде поискано. Въпросът е, че може и нотариуса да отправи това искане към агенцията по вписване да бъдат вписани. Сега тук съществуват няколко особености. Може би важно е, ще удължим епизода, но е важно да обсъдим самото действие на вписването. И на обявяването, и на вписването. Да, това са много важни моменти за саморъчното завещание. Подчертавам, обърнете внимание точно какво говорим, защото това са много важни два момента. Първо, самото обявяване, действията по искане за обявяване на завещанието. Огромната част, преобладаваща от практиката, съдебната, особено на Върховния съд, приема, че това са конклудентни действия, с които е прието наследството. Това, което обяснихме всъщност и в предходния епизод, защото разпоредбите за приемане на наследство, както и за отказа от наследство, се прилагат и при завещанията. Тоест в момента, в който лицето, в полза на което е направено едно завещание, поиска неговото обявяване, автоматично се приема, че то приема наследството. Като тук може би една вметка да направим, че самото завещание не произвежда действие от момента на обявяването или вписването му. Това е важно, това е въпрос, който много често възниква в гражданите. От кога всъщност ми произвежда действие завещанието? Аз имам ли завещание, след като не съм го вписал, не съм го обявил? По принцип, завещанието си произвежда действие от момента на откриване на наследството, но вписването и обявяването му има оповестително действие. Това е важно да се има предвид. Сега, хората не знаят какво е оповестително действие, но то не е уеднаквено. Различни са становища в доктрината. В практиката по-скоро е еднаквено. Моето мнение категорично е, че действието е оповестително, а не оповестително защитно. А разликата е, че ако беше оповестително защитно, то правата на трети лица, които са вписали права преди вписването на самото завещание, щяха да се запазват. Това мнение не може да бъде споделено, въпреки че съществува така в доктрината, при цялото ми уважение към авторите на това мнение. Те стъпват върху по спомен на член 113 от Закона за собствеността във връзка с член 81 от Закона за кадастъра и имотния регистър. Тъй като член 113 говори за правата на трети лица, които те са получили от същия праводател и са вписани по-рано. Един вид говорим за конкуренция между хипотетично права на наследници по завещание и трети лица, както и за конкуренция хипотетична между права на наследници по закон и по завещание.
Първо, конкуренция между права, между наследници по закони за завещание не може да има, тъй като тези по закон те не подлежат на вписване. Има го изрично член 5, буква В от правилника по вписвания. А ако говорим за трети лица, при тях праводателя не е един и същ. Тоест, третите лица са получили евентуално своите права от наследниците, докато заветника получава своите права от наследодателя. Тук праводателя всъщност не е един и същ и на практика няма как да има конкуренция и всъщност разпореждането на наследника по закон с такъв имот към трети лица просто не е противопоставим на наследниците по завещание на този завет. Ако беше, или по-скоро ако имаше логика да се възприеме, че то е оповестително защитно, щеше да настъпи един хаос. Да. Така че на практика действието е само оповестително и те никога не могат да бъдат противопоставими права на трети лица спрямо тези, които са наследници по завещание или пък заветници. Важни са тези моменти, много често точно там се случват споровете, които водят до дългогодишни съдебни битки. Добре, да видим сега, наистина времето напредва, да разкажем за нотариалното завещание. Другия вид завещание. Другия вид, то е просто посочено в закона. Същото действие има, равнопоставени са. Това също е нещо, което са ми задавали като въпрос. Нотариалното завещание същата сила ли има като саморъчното? Еднакви ли са? Абсолютно еднакви. Абсолютно еднакви са. Това всъщност е аргумент допълнителен в това, което говорих преди малко, защото ако приемем, че вписването би следвало да има оповестително защитно действие, каквото няма според мен, и трябва да се впише, за да може да произведе действие, това ще означава, че нотариалното завещание има по-голяма тежест, защото то по дефиниция не подлежи на вписване. Да. И там никога няма да е противопоставимо, а закона не прави разлика между саморъчно и нотариално. И това е един допълнителен аргумент всъщност, че вписването има само оповестително действие, тъй като и нотариалното пък не подлежи на вписване. Нотариалното завещание, при него всъщност закона казва, че то трябва да бъде извършено от нотариус пред двама свидетели и при него има 4, грубо казано, стъпки. Устното волеизявление на завещателя, направено пред нотариуса, записването всъщност на тези завещателни разпореждания от нотариуса, прочитането от нотариуса на тези разпореждания, за да ги чуе завещателя, формалното изписване, вписване, включително на това, че е прочетено, трябва да бъде записано. Прочетох дословно на завещателя, това трябва да бъде записано, и подписването формалното от завещателя, свидетелите, двамата и нотариуса. Това са задължителните етапи, които трябва да бъдат описани, и липсата на някой от тях води до извод за недействителност на нищожност на нотариалното завещание. Разбира се, то изисква малко повече усилия, изисква нотариус, свидетели, формализирано е и затова се ползва по-рядко. Много по-често саморъчното завещание е изписано, написано, сложено някъде в някаква книга или предадено. Да отбележим, може саморъчно завещание да бъде предадено за пазене. Но това не го прави нотариално. Но това не го прави нотариално. Много важен момент. Да вметнем, какво да вметнем във връзка с... Може би за оспорването на завещанията? Оспорването, разбира се, тъй като трябва да се прави разлика какво точно се оспорва. Дали, когато със завещателно разпореждане е накърнена запазената част, защото това е един вид действие и там давността тече от момента на упражняване на правата по завещанието, тъй като тези права всъщност отново с конклудентни действия могат да бъдат упражнени, ако бенефициера и поиска да бъде обявено. Ето този момент нататък, когато бъде обявено завещанието, текат тези 5 години, за разлика от даренията, както обясних предния път. Там пък съответно за тях този срок, 5 годишния от откриване на наследство, 5 годишния срок, който тече, за да могат да упражнят правото си за възстановяване на запазена част.
Друго яче стои въпросът, когато се атакува в цялост самото завещание. И се иска всъщност от съда да прогласи неговата нищожност. Като тук момента с сроковете е интересен, защото за прогласяване на нищожност на завещание срок няма. Но в практиката често пъти се случва, защото са се забавили хората да изпуснат 10 годишния срок за придобиване на имота по давност. И се случва един момент, в който човека може да си предяви иска за прогласяване на нищожност на завещание, няма пречка, но насреща му се появява едно възражение за придобивна давност и общо взето правата му много е възможно вече да са загубени. Така че по принцип трябва да се реагира според мен по-своевременно. Доста неща трябва да се съобразяват, тъй като придобиването по давност е било предмет пък на предходен наш епизод с огромен интерес зрителски към него. Ето сега може да го свържете с този. Много правилно отбелязва колегата, че това е чисто практически много често срещана хипотеза. Понеже засегнахме и започнахме въпроса вече с оспорването и във вариантите, когато се атакува едно завещание като нищожно, недействително, когато бъде оспорено, е важно да знаят чия е тежестта при оспорване, да докаже, че всъщност при пълно и главно доказване по безспорен начин завещанието е написано и подписано от лицето, което е посочено като негов автор. В тези случаи тежестта за доказване е на лицето, което се ползва от завещанието. То трябва да докаже, че текстът е бил в случаите на саморъчно завещание изписан от на завещателя, че това е неговата воля и важно е да отбележим, че закона е предвидил конкретно хипотезите, в които едно завещание ще бъде нищожно, като една от тях е да не са спазени изискванията за форма на завещанието. Разбирайте всичко, което посочихме за съставянето на завещанието пред нотариуса, както и за формата на саморъчното завещание, в случаите, когато не се установи, че завещанието е съставено, подписано от завещателя, то ще бъде нищожно. Времето напредна. За финал да разкажем за отмяна на завещанието, т.е. как може то да бъде отменено едно завещание. Това става с ново завещание от приживе, на завещателя. Или с нотариален акт, в който той изрично посочва, че отменя всички свои направени завещания до този момент, или с ново, т.е. завещателно разпореждане, което е по-късно като дата, без изрично да е посочил по-старото завещание, но завещателните разпореждания са несъвместими с това, което е описано, или в тази част, с това, което е описано в по-старите. А в случаите на завет, както казахме, когато се разпореди с вещта. Мисля, че почти... да кажем, мъничко време да отделим за завещание под условие, защото такива случаи са възможни. Под условие или с тежест? С тежест, някакъв модалитет, когато има. Има такива случаи направени. Те, разбира се, там се делят на каузални, потестативни. Няма да има време да обсъдим всички, но какво е условие да обясним на зрителите? Че условието е едно бъдещо несигурно събитие, което в случаите, когато, както казахме, е потестативно, то зависи от волята на страните. А когато е каузално, това е едно събитие, което се случва поради някакви непредвидени обстоятелства, външни от волята на завещателя. В тези случаи то ще бъде каузално. Точно така. Когато не зависи от волята на страните, то е такова. И някакви примери елементарни да дадем за завършък. Например, когато някой завещае в полза на бенефициера определено имущество, стига бенефициера да завърши образование. Да завърши образование, например. Да, това е учебникарския пример. Или пък, ето още едно от другия вид клауза, в случай, че завещателя последва за него преждевременна и неестествена смърт, всички завещателни разпореждания отпадат. Даже такъв въпрос е изследван в практиката.
и Върховният съд е казал, че не противоречи на закона и на добрите нрави, всъщност не е невъзможно. Ето, това са модалитети, които могат да бъдат закачени към завещателните разпореждания. Като разбира се, за тях важат изискванията за валидност, т.е. не трябва да противоречат на закона, не трябва да противоречат на добрите нрави, за да произведат действия. Приложими са общите правила на член 25 от ЗЗД и в цялост, когато се разглежда едно завещание, то трябва тълкуването му да е в цялост и се гледа действителната воля на завещателя. Мисля, че на този етап е достатъчно. Надяваме се да сме били полезни за вас. Ако ви харесва това, което правим, не забравяйте да се абонирате за нашия канал, не забравяйте да давате нови предложения, да гласувате, защото Адвокаст е едно предаване, което ние правим заради вас и заедно с вас. Следващия епизод ще обърнем внимание, както обещахме, на нищожни сделки, които много често са пряко свързани точно с наследяване, дали по завещание или пък по закон. Съвсем скоро очаквайте продължението. До нови срещи!